Здравейте на всички, вие сте при Криско да Геймър и днес ще играем Морч с животни. Окей, просто ще го видим. Най-важното, абонирайте се, цъкнете лайк бутона и цъкнете камбанчето, за да разбирате кога правя видеа. Затова, че почваме. Аз съм Патка, окей. Не знам какво е, просто сега ядеме. Аз буквално ядох едно, но това какво са тия червени неща? Окей, ще ги ям. Така. Ако чувате нещо да мляскам, нещо да ям се едно, това е дъвката ми. Затова, че я махам. И сега ще просто ядем и казва, че има морч ъп. Значи нашия морч пораства? Да, чакайте. Сега цъкам. Аз съм змия, а моята патка не буквално се хлизгаше, само сега поне моята змия се върти. Поне моята змия мърда. И аз нали там се въртях змията и той. Атакувам. Видяхте ли това? Окей. Аз казвам, че се върти, защото нали аз го въртях като пумпъл. Затова, че сега просто ядем, видях някое животно. Те животните дали могат да ме ядат? Мисля, че да. Но също така не. Той нищо не им направи. Защо съм бавен? Защото той змията по принцип не плува. Не плува, но кажи го, не е хубаво. Но просто. Затова, че да. Просто вървим. Вървим, народе възродени. Към светла бъднина върви. Окей, сега просто вървиме. Вървим, народе възродени. Към светла бъднина върви. Ще се видим след малко. Така хора, върнахме се. Сега докъде бяхме? Да. Сега ядеме. Така. Окей. Аз по принцип тази игра не ми харесва чак толкова много, защото нали, има едни, които защото вие вече видях, маха се отка. Има патката се хлизга и щом тя се хлизга, значи има и други, които се хлизгат и за това няма да ме харесва чак толкова много. И да. Майко. Окей, сега просто вървиме. Няма ли вече най-накрая да правя хилдачка, се казва? Окей, ще направя нещата бързо и ще се видим. Няма да направя нещата бързо, защото вижте, че остават много малко, докато не направя друго животно, затова че готово. Окей, сега сме костенурка. Знам, че костенурките много обичат вода, сега вижте как съм бавен тук. Не обичам да съм бавен. Обичам като съм бърза, не така бавен, но... вижте, гледай. Това е много готино. Това е много сладко. Обаче видяхте ли той как куда с главата? Вижте са. Гледайте. 3, 2, 1, гледай. Не видяхте. Обаче, знам, че костенурките така силно се правят главите. Искаше да му нараня, ама не става. Окей, сега просто вървим и ядем. Имам 110 храна, 110 такива червени топчета, не дам да ям, докато не ми се получи друг морч. Да се каже вече общо 100, 200, 300, как беше сега забравих дори песента, Окей, хора, напишете на коментарите каква друга игра да играя. Нали, не освен Roblox, а някаква друга. Както казах на другото видео, не знам дали го видяхте, освен истинския Майнкрафт, защото аз съм на таблет. Но може фалшив. Майнкрафт. Затова, че да. Трябва да изям тази храна преди това нещо огромно да дойде. Че вие го видяхте. Вижте кой той идва при мен. Бягай. Помислих, че идва при мен. Помислих, че ма гони, обаче не ма гони. На него му е страх да ме убие. Да, на него му е страх да ме убие. Той не става за нищо. Аре бе!
Ти си бил един страхливец, бил бе. Какъв страхливец. Окей, а сега и тази птица как лети, трябваше да я изяме едно хубаво с моята уста. Ме така силно да си направя главата, но не става. Окей, сега... Извинете. Ох, майко. Окей. Сега ядем. Това огромното нещо нищо не мога да направи. О, не. Бягай. Бягай тук. Махай се тук, бе. Махай се, бе. Оха. Не може да ме хване. Ай, станах бабен. Не, бе. Много малко демидж ми набива, квадраче. Кам ти не става за нещо, аз съм махал. Мати ти мила. Помислих, че идва към мене, бе. Махай се. Чакайте малко, ще така, ще направим. Окей. Не искам вече да се до него, окей. Няма да учим на водата, защото вече ме е страх, затова че... Да. Окей, сега. Какво правим, не знам. Окей, ще се видим. Окей, така, готово. Сега просто ядем. Просто ще ядеме. Майче се. Окей, така, сега трябва да ядем. И това е. Зебра. Значи аз би трябвало да стана зебра, но не знам. Това е сега. Не знам, който от вас знае за моя канал, право на тях. И тия, които се абонираха за моя канал, благодаря много. Тия, които поне гледаха, но нищо не направиха, нали, не дадоха лайк или се абонираха, какво правите? Окей, например, ако бяхте вие, и аз разбира се, че ще да ви лайкна поне видеото, а вие нищо. Защо? Искам веднага да се абонирате и да лайкнете. Поне един лайк, моля се. Един палец нагоре поне служете. И да, и тия, които лайкнаха, благодаря много. Окей. Нещо ми са душа тук, бе. На гърлото ми има нещо. Окей, не знам какво има. Сигурно дето говоря с вас. Окей, опитах се да бъда смешен, не става. Сега... Чакайте, аз докато играя трябва да взема една дъвка. Чакайте сега. Докато си взема... Искате ли леко да взема? Чакайте с пръста. Не! Окей, чакайте, окей. Окей, ще се разпълна. Какво? Моля? Не. Така. Той е имало такова, аз не знаеш. Аз ще стана риба. Ужасно е да си риба. Аха. Що удра демидж, като взимаш нещо друго? Това е тъпо. Помните ли като казах да направим 50 лайка и ще направя предизвикателство? Още нямам 50 лайка, затова че ако искате да направим предизвикателството от най-долното число, от най-малкото до най-голямото, 50 лайка. Моля ви се, нека направим 50 лайка. И да. Сега ходиме. Защо не мога да си видя отпред лицето? Не. Ела, ау, не дай, бе. Елате ми, бе. Айде, направи. Ще съм... Какво беше това, не знам. Окей. Ще се върнем след малко. Хора, нека продължаваме и сега продължаваме. Окей. Какво ме наби пак, бе? Защо? Това е тъпа игра. Много тъпа била. Защото винаги, като вече, нали, изям толкова храна, колкото пише долу, там, нали, за да имам нов морч и е по-голям и по-силен, винаги ми бие демидж. Така, например, ако съм, например, някакъв от тия много бързите, аз правя ли нещата бързи, той набързо умираш. И това е буквално никога да не побеждаш. И дори на всяко животно, което вече видях, нали, което аз не знаех, буквално, нали, аз сега ставам зебра, ето. И
Нали, това беше на това малкото животно, как се каже, маркет, нещо такова беше. И той не се запазва, май. Защото аз мисля, че не се запазва. Ето. Готино. Ама това какво е, бе? Това май куче, не знам. Окей, какво е това? Буфало. Какво е буфало, бе? Аз да знам. Духало ли? Не знам. И окей, това е. Сега вървим. Окей, ще направим нещата бързи. След 3, 2, 1 и... Окей, не става. Окей, 3, 2, 1 и... Абе, се става, е. 3, 2, 1 и... Окей, забравя да кажа, че щеше да има фънк, но вече мина. Беше готин. Достатъчен, да. Аз преди да го сложа, го пусна, беше готин. Окей, аз не мога, аз съм само тия хора, които правят бигбокс. Или пък съм... Искате ли да чуете? Искате ли? Да или не? Напишете на коментарите. Имате 5, 4, 3, 2, 1, както бат Съндев прави, 0. Окей, сега почвам бигбокса, който е. Окей, малко ме беше страх и ме беше страх да не объркам, но успях. Това е. Но има едно друго, което е... Окей, това е малко от по-трудното, но аз го мога. Не знам дали някой може да направи по-бързо, затова че просто... Окей, просто го направете, нали, и го изпратете, нали, на видео и ми го изпратете на мене, да видя. И просто отдолу ще направя сърчице. Или, например, ако, нали, някой не може да направи видео, може да напише и аз ще сложа сърчице отдолу. Зато и че може спокойно да се сложи. Затова че, да. А сега да питам, вие по колко дъвки ядете? Би трябвало да ядете по едно, по принцип една трава. Но аз ям по две, защото те са малки. Но един път аз ядох цели 4 едни топчета. А сега имам едни квадратчета правоъгълници по-точно. И ядох 3 такива. И сега ядох 2. И сега ям 2. Бърках. Вкусна диня преди. Аз си питах дали има вкусна диня. Един път бях взела едно червено. И това наистина беше вкусна диня. Опитах се да го запомня, но не мога, затова рискувах. И това бяха други цветове. Но след това бях взел червеното, нали се седих. И от тогава почнах да взимам тях. Затова че да. Не. Ще се махаш? Не. Брат, махай се от мене, бе. Махни се, бе. Абе, аз не мога да ударя демидж. Айде, де. Абе, махай се, бе. Махай се от тука. Абе, махай се. Тъй. Абе, не. Не. Няма да стане. Няма да стане тъй, бе. Кой е това? Ето, знаеш. Казах ли, че аз нали, помните ли като казах дано да се запазва? Ето са. Бат, аз левкам. Не. Няма. Накрая левкам. Няма да стане, брат. Няма да стане това. Зебра. Брат, накрая левкам, ако така пак. Окей. 123 злато. 125. Като едно до 3. Не, бе, брат, ще се махаш ли? Брат, защо не мога да ви удрям? Какво правя? Не. Махам се от тук. Няма. Дарен, какъв то подарък? Цъкам. Нищо. Окей, хора. Това беше всичко от мене. Както казах, напишете, абонирайте се, цъкнете лайк и камбанчето. И напишете на коментарите дали искате да направя видео. Аз съм Кристиано и съм ауто.